KFCBG, днес снимаме видео за България TV Production. Днес ще анбоксвам. Ето тези слушалки Tracer Hydra 7.1. Те са геймърски слушалки. Закупих ги от Технополис. Но цената не искам да я казвам, защото искам да е анонимно. Може да си ги купите. Значи, Speaker Driver, диаметърът е 50 мм. Значи, конектор Type A с USB, Wild, High микрофон. Има специално дистанционност, което се увеличава, спиране на звука и спиране на микрофона. Кабелът е дълъг 2 метра. И така, време да започваме. И така, кутията е хубава. Да, перфектна. Ето снимка преди отварянето. Така, да започваме. Ето тук се отваря. Ето както виждате, тук още е залепено стието, тъй като съм ги взела. И така, време е да извадим кутията. И така, ето ги самите слушалки. Както виждате, ето ги. Сега ще ги махнем. Така, кутията сега не ни трябва. Ще я преместя ето тук. И това ще преместя тук. И така, ето ги самите слушалки. Както виждате, са хубави. Сега ще ви покажа кабела. Кабела е в синьо-черно. Ето ще го покажа. Да, той е изолиран, така че при горене няма да изгори кабела. Така, ето тук самия тъчпад. Или по-скоро дистанционното. Ето тук са бутоните. Това е за изключване на звука на микрофона. Това е за изключване на звука на тонклоните. Това е тук за увеличаване и за намаляне. И така. Тъй като този слушалки не са такива специални, трябва да си купите или жак за флашка и то за телефон, защото те са на USB, така че ако ви потребва, купете си от някой близък магазин. Аз предпочитам първо да си купа от професионалните магазини. Така, сега ще ви покажа как светят. И така, ето ги слушалките. Вижте, свети микрофона. Свети тук. Тук свети всичко. Тук има мекичка възглавница от вариант. Така че аз предпочитам да държа така слушалките. Така може да си прибирате и да се слушате. Ама са много огромни и много е силен баса вътре. И така. И сега ще ви покажа и дистанционното свети тук. Когато е включено, както ми показаха в видеото и в ръкодопството, преди да го отворя, то светеше тук, когато работи. И така, благодаря, че ми гледахте видеото. Абонирайте се за България TV Production, също така за гейминг канала. Днес качих едно видео. Там за описание на игрите, които ще играем и на игрите, и на една игра, която много съм запален по нея. CSGO. И така, благодаря, че ме гледахте. До скоро! Абонирайте се за мен отново, както казахте, за канала, за всичко се абонирайте. Благодаря! Чао!